drži. Vidite. Mama, ne možeš da verba da je nesko se javi se po telefonu. Koga počne da je to izgora? Беше пред баба да дърви. Я пречеквах не баба лака. Баба, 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 баба. Оба беше за среки. Браво. Баба, ти не баба. Баба, баба. Запчиня нас. И две бибиня. Кой звони, дедо, не звони? Набреш така на дедо сега. Здраво, дедо! Ало, дедо, добре се, кай си? Здраво, дедо! Тя връзката е ваша. Татино! Татино! Ciao.